Изложба разказва за потопеното наследство в язовирите на България. Данните показват, че повечето села не са проучвани преди тяхното заливане, затова се е наложило да се събира информация по документи. Още неразказани истории, събрани в изложбата, ще ни каже сега главен асистент доктор Лина Гергова, която е куратор на изложбата. Здравейте! Здравейте! Доста любопитно звучи тази изложба, която ни разказва за всичко това, което е под водата, но в крайна сметка пък не е забравено. Точно така. Работа на музикопеди, ескопеди, географ, отличвам потопени села. Трудно ли се събират? Трудно ли се събира, госпожо Гергова, информация за тези населени места, за тези 70 обекта, за които споменахте? Действително много е трудно. За съжаление, само чашите на три язовира са проучени преди изселването и заличаването на села. И следващите всички останали ние трябваше да ги проучим по документи, по спомени на потомци, на изселени. Търсихме стари снимки в архивите, стари документи, много ни помогнаха описите на имуществата, които са правени за обезщетенията на хората. За радост все още много общности се събират и разказват спомени. Някои от тях са издали книги за тези села, така че успяхме да съберем един доста мащабен спот от информация за тези изчезнали, било то под водата или на покрай бреговете села. Какво ви разказвате хората? Казахте, че сте имали възможността да разговаряте с тях и голяма част от данните са на база на някакви истории, спомени, нещо любопитно. Повечето от язовирите в България, заради които са разрушени села, са строени по времето на социализма и то в ранния социализъм, 50-60 години. И хората, които са изселени и живи, са били деца, ще имат един много светли, много мили романтични спомени за отпуското си, за тези села. Интересни истории имам всякъде, но те се разделят в полето. Старите разказват как са били травмирани от изселването, от напускането на доста време нрави. Но младите, нали, с желание, с надеждата, ще намерят по-добър живот в по-модерни места. Защото така или иначе тези села, които са предстои да бъдат разрушени, са държани в една предназначена. Виждаме и доста интересни кадри. Един от тях е на потопената църква в Жребчево. Тя даже е и зад гърба ми. Какво общо заето можем да кажем за тези потопени места? Църквата в Жребчево, зад гърба ми на снимката, е действително потопена, но в съвременността тя рядко, до нея рядко достига вода. Знаете, че вече завършват обсуждения в нея на храмовия празник, има и други такива потопени църкви, например на село Живовци, на язовир Огоста, на село Виден, което е частично изселено заради преливника на язовир Копринка. И те също са много любопитни за туристите. Получава се така, че църквите не са разрушени за разлика от останалите жилища, защото за тях никой не получава обезщетение и никой не бива задължен да ги разруши, както частните жилища. Това и в някои от село остават и други обществени проекти. Например, в село Пчелинци всички централни сгради, читалища, кметството и църквите са непокътнати. Неразрушени, но те пак влияни от години. Да, успели да оцелеят на времето и на годините. Разказвате нещо интересно за село Калиманица, възпято от Йовков. Кажете повече. Да, това може би е най-забележителното село потопено под язовир, точно заради това, че е родно на Йордан Радичков. И той много разказва, до него едва не е запознат с него, но село Калиманица не е потопено, това става с брега да стои в доста, според лите езици, като грешка, според други хигиенни причини, изселено, но не е разрушено, но не е потопено. Можем ли още да видим тази изложба? Нашите зрители, ако биха искали да видят, защото наистина тя е доста интересна. И какво тук насетне ви предстои? Знам, че подготвяте специална монография по темата.
Да, изложбата може да се види в Националния етнографски музей при Българската академия на науките до края на септември. Тя представлява фоторазказ на това как строят язовир, какви са проблемите, как се изделят селата, как се видите хора разрушават, се преместват, как живеят на новите места и как се загружат към родните места по различни начини, различни ритуали. Подготвяме освен научната монография, която обобщава нашите обучение изследвания, един албум, който представя се тези над 70 села и разрушени местни заради строежа на това и отбира, това е сега от най-големите изобили в България. И този албум с много снимки, много документи, ще бъде разпространяван безплатно и излезе в края. Много ви благодаря за този разговор и да, наистина правилно сте решили, че е добре да съберете всички тези снимки в един албум, защото наистина те разказват история и браво за това, че сте решили да отделите толкова много време и да посетите тези места, за да може все пак да ги погледнем, когато става въпрос за нещо, което е останало в времето, както и църквата, която казах, виждате зад гърба ми от Жребчево.